От работата си с хора, но и най-вече от личния си опит. Тези години съм научила, че любовта се превръща в избор. Избор във всяка една минута, всяка една секунда, всеки ден да избирате партньора, с който сте избрали да бъдете. Често сме заблудени от чувствата и емоции, най-вече от емоциите си. Човек може да изпада по 10 пъти на ден в емоционални състояния и това влакче на ужасите, би го нарекла аз, ви играе много шега, защото ако ние всеки път се разделяме и развеждаме, когато сме в някакво кофти емоционално състояние, то тогава нямаше да има здрави бракове, нямаше да има здрави връзки. Филмите и приказките не винаги представят реално нещата. Това, което са ни насъдили е, че любовта е една идилия, любовта е едно лесно съжителство, живеене и така нататък. Няма нищо общо с реалността, защото любовта е една борба, едно нагаждане, една симбиоза, която се постига с много, много труд и желание най-вече. Защото чувствата са тленни и ненадежни. И бивайки толкова емоционални същества, ние не може да определим връзката си от чувствата или емоциите си, защото те са изключително непредсказуеми и тленни. Така че хора, бих ви дала един съвет за много от вас, които сте реактивни, аз също съм била такава. Замълчете си в някаква напрегната ситуация. Виждате, че ще стане скандал. Става напечено и няма на къде. Просто се замълчете и мислете. Мислете за по-голямата си цел. Мислете какво искате да постигнете с този човек, а не в момента за конкретната ситуация. Когато замълчите и когато започнете да мислите как да отработите нещата и ще може да реагирате правилно. Винаги първичната реакция, на никой нищо добро не е донесло. Така че, наистина, моят съвет е да мислите и да си замълчите.